Така. Разочарован съм силно. Смятам, че отбора на Рилски заслужено спечели това матч, с оглед нашата игра. Реално можехме да го измъкнем накрая с малко повече късмет, но сбъркахме 2-3 топки накрай. Победата, казвам, отново заслужено от типа Рилски. Що толкова критичен матч беше Кантар? Беше Кантар, но ние позволихме много лесни кошове на отбора и това, което тактически ни беше зададено, смятам, че ние не успяхме днес да го изпълним като задача от тренерското ръководство, защото поради липса на Малдони Геран, ние знаехме, че те ще натиснат под коша и не успяхме да се справим с това проблем, който е. Благодаря. Моля.